Шести ден продължава издирването на 12-годишният Александър от Перник. Целият ресурс на държавата е насочен към акцията, но към момента тя остава без резултат. Как трябва да се подходи в ситуацията, както към детето, така и към семейството, за да се достигне до някакви следи? Ще коментираме сега с детските психолози Петя Йорданова и Ирени Велчева. В разговора онлайн ще включим и Явор Колев, бивш ръководител на отдел киберсигурност към ГДБОП. Добро утро, първо казваме на дамите в студиото. Да започнем с този въпрос. Сега шести ден вече се търси Александър. За съжаление, акцията е без резултат. Как обаче трябва да се подходи в този случай към неговото семейство? Защото това, което виждаме, е има доста критики към бащата за това, че не дава много ясна информация, за това, че приема ситуацията прекалено спокойно. Към него как трябва да се подходи така, че той да даде и малко повече информация, да бъде по-спокойно в случая, защото със сигурност е и в шок. Госпожо Йорданова, да започнем с вас. Да, най-вероятно човекът е в шок. Най-вероятно ситуацията е изключително тревожна и травмираща за цялото семейство на детето. Смятам, че подходът към него трябва да бъде определен от специалисти, които да му предоставят някаква грижа. Това може да бъде под формата на кризисна интервенция, защото наистина човек, когато е в шок, има нужда от такъв вид реакция от страна на специалистите, които малко да подкрепят човека да се успокои и да може да мисли малко по-рационално. Да, защото натиска към него е много сериозен в момента. Какво трябва друго да се направи, госпожо Велчева? Да, само да уточня, че аз съм клиничен психолог и работя в училище. По отношение на случая с Александър, наистина ситуацията е доста тревожна и би трябвало да се подходи внимателно спрямо с цялото семейство и детето, разбира се, дано да бъде намерено живо и здраво. Но в случая институциите, които би трябвало да подкрепят, чисто психологически да подпомогнат семейството, са най-вероятно Държавна агенция за закрила на детето, отдел за закрила на детето към Агенция за социално подпомагане. В случая те са така част от водещите институции, които биха могли да се включат с това. Разбира се, училището като институция, там където детето учи, показа отношение. Имаше доста интервюта и с ресурсен учител, и с други специалисти, които работят с него. Много се каза по темата, но можем ли по някакъв начин да си обясним всичко това, което виждаме? Шести ден търсим това дете. Може ли то да смята, че това е игра, да се е скрило някъде, понеже го търсят в пещери, в изоставени сгради? Може ли едно дете да си помисли, че това е игра и на всичките тези сигнали, които викаме, го търсим го, то да седи и да се крие? Как смятате вие като експерти? На мен ми е много трудно да отговоря на този въпрос. Кой човек би играл една игра 6 дни? Без храна и без вода. Без храна, без вода, на студа, тъмното в гора или там изобщо нямаме представа къде е това дете. Честно казано, ми се струва вече малко странно това да е една игра. Много е възможно детето също да е изпаднало в някакъв вид шок. В смисъл такъв, ако е ужасно оплашено, ние наистина в момента само хипотезираме за това какво е неговото състояние в момента. И смятам, че така наистина отговора на този въпрос трябва да дойде от колегите, които истински познават, истински са работили с детето, знаят неговите потребности, знаят неговите реакции. Точно това е, че към всяко едно дете с аутизъм се подхожда с индивидуален подход, прави се индивидуална оценка на неговите умения, потребности и съответно на базата на тази оценка се изготвя и програмата. Тоест, за това как то би реагирало и какво следвало ние като възрастни да правим към конкретното дете, идва от, трябва да бъде казано от хората, които го познават най-добре. Повече за неговите потребности и неговите нужди ще продължим да говорим сега, но само да кажем, че от началото изобщо на акцията ГДБОП активира системата Amber Alert само преди дни. Как действа тази система? Обаче сега ще разберем от господин Явор Колев. Здравейте и на вас. Добро утро. Кажете ни сега, как действа тази система, как помага тя в случая, колко може да бъде полезна? Тази система ние въведахме през 2018 година. Има за цел да
информира обществеността за това, че има изчезнало дете. Дали е изчезнало или отвлечено, прави се един постер, който съдържа информация както за детето, снимков материал, как изглежда, а така също и евентуално за извършителите на отвличането, автомобили, марка, цвят, и се разпространява във всички профили в Фейсбук и Инстаграм в радиус от 200 км. Тази система има за цел да подпомогне органите на издирването в първите часове, така че който забележи детето или извършителя на отвличането, да сигнализира на съответно телефон 112 и бързо да се предприемат действия по установяването и задържането. Господин Колев, тази система за първи път е задействана от 2018 година. Има ли точни критерии, които казват кога да се задейства системата? Да, разбира се, тези критерии са уточнени. Още когато разговаряхме с Фейсбук, с колегите от... Даже там жената, която отговаря за тази система във Фейсбук, е бив служител на ФБР. И по сигнал на органите на издирването, отдел издирване на Националната полиция, ГДБОП изготвя този постер и го разпространява с помощта на Фейсбук. Тази система ни помага и когато става въпрос, сам казахте, за отвличане на деца. За какво трябва да внимаваме? Вие работите много именно с децата. Те са един много важен спектър. Да, аз в момента дори съм в Стара Загора във връзка с нашата кампания Пази детето в интернет и посещаваме училища. Вчера сме посетили 3 училища на територията на Стара Загора, днес още 3. Разговаряме с децата за опасностите, които има в интернет, как да се предпазват и да не стават жертви на киберпрестъпления, които, за съжаление, през последните 2 години на пандемията се увеличиха изключително много, предвид обстоятелството, че децата са постоянно в интернет, там се обучават, забавляват, комуникират помежду си и, разбира се, там се намират и сексуалните насилници, които ловуват деца. Господин Колев, още нещо важно да уточним за тази система. Има ли възможност някой друг да подава сигнал, освен ГДБОП, към тази система? Не. Както ви казах, изготвя се един постер, който се публикува и се разпространява в първите часове след отвличането или след изчезването на детето. Максимално бързо ли започна да работи тази система, още веднага с активирането и откакто стана ясно за изчезването на Александър? Да, доколкото разбрах, тя е активирана незабавно и е можело да даде резултат. Това даде възможност и на много хора да се запознаят със случая и да разпространят в своите пък профили, в това число и аз разпространих до моите приятели информацията, че това дете е изчезнало, как изглежда, и всеки български гражданин знае вече за това събитие и се опитва да помогне с каквото може. Добре, благодарим много за това участие в България сутрин. Връщаме се в студиото към нашия разговор. Има ли как да бъдем полезни на хората, ако някой сега види Александър? Говорим си именно за комуникацията. Как трябва да се комуникира? Трябва ли директно да отидем да го хванем или да имаме друг подход? Дистанция да има към него. Аз съм допълнение на това, което каза и колегата. Искам да кажа, че е важно да бъдем внимателни. Децата от аутистичния спектър така страдат от множество различни симптоми, един от които е тази сензорна дезинтеграция, т.е. те трудно успяват да преработят информацията от външната среда, просто я преработват по различен начин и е характерно за тях, че е така много силен шум, светлина, изключително силно ги възприемат и може да ги накарат да се отдръпнат, да се оттеглят, да се изплашат, да им е изключително неприятно. Затова, макар че те различните видове синдроми, въобще този спектър, който включва най-различни разстройства, могат да бъдат така високо функциониращи или не толкова добре,
с изявени симптоми, но това е една от характеристиките, макар че всеки случай си е индивидуален и сам за себе си. Както каза и колегата, трябва добре да познаваме детето, неговите потребности, спецификите на проявите на симптомите за дадения вид разстройство и да не сме твърде шумни, така деликатно, достатъчно ясно да изразим желание за комуникация с детето. Като си говорим за неговите нужди и потребности, това, което ни направи впечатление от изказване на директорката на училището, в което учи Александър, е, че той няма и не търси контакт с други деца. Тази липса на социализация, това, че все още не е преодолял тази бариера, за да си контактува повече със своите връстници, до каква степен може да е проблем и може ли това нещо да бъде преодолял? По принцип, генерално. Всички вярваме и работим за това. Всички специалисти, които работим с деца от спектъра, вярваме, че можем да достигнем до детето и може да бъде преодоляна в една или друга степен тази трудност в комуникацията, в общуването с детето. Колко време отнема при работата ви с деца с аутизъм, колко време отнема, за да може едно дете да се социализира, да приеме другите деца, съответно те да приемат него? Ами, това е много, също е строго индивидуално. Има деца, които още преди училищния период, още в периода на детската градина, започват да развиват своите социални умения, започват да добиват някакви компетенции в тази сфера и се чувстват добре адаптирани в училище. Има случаи, в които класовете се държат изключително добре, говори се в училище от класния ръководител, от колеги, които са психолози в училище, и подготвят класа за това детето с аутизъм или с някакъв друг проблем да бъде добре интегрирано. Имаме обаче и достатъчно много случаи на това, че тази трудност около това затваряне, което е типично за хората с аутизъм, е много трудно преодолимо. Има хора, които порастват по този начин и наистина не успяват да бъдат добре интегрирани в не само в училище, ами изобщо в обществото. Госпожо Вилчева, да, само като казахте вие, че работите в училище и сте клиничен психолог, смятате ли, че са достатъчно добре адаптирани в училищната среда децата с аутизъм? Ние, разбира се, работим спрямо нормативната уредба. В България в момента има наредба за приобщаващо образование, която действа и се изпълнява. И всъщност от това интегрирано обучение, преди това беше включващо интегрирано, сега е приобщаващо. Касае всички деца с специални образователни потребности, включително и тези с аутизъм. Бих казала, че има още и какво да се направи в тази посока. Наистина е много трудно на учителите, на специалистите, които работят в училище като психолози, педагогически съветници, логопеди, ресурсни учители, както и на ръководството на училищата, да наистина да създадат тая приобщаваща среда. В едни училища това се случва по-добре, в други не чак толкова добре. Но аз смятам, че този процес трябва да се продължи, да се работи в посока на едни по-добри модели за това приобщаващо образование. И наистина всеки случай, както индивидуален, така и смятам, че час от нашата възможност да се квалифицираме допълнително и съответните институции, които пък отговарят за този процес, да ни подкрепят като специалисти, да ни създават по-добри условия на труд, по-добри възможности за това, да бъдем максимално полезни на децата и семействата за тяхната социализация и получаване на добро образование. Знаем за един CAST тест, който определя именно децата с аутизъм в каква степен е тяхното развитие на този аспект. Можем ли при случай с Александър да говорим именно за това, понеже директорката сама казва, той се оправя, издържлив е да оцелее 6 дни в гората сам, ако наистина е в гората, разбира се. Как се го определя този CAST тест? Какво ни казва? Има тест, който е за ранно развитие, той е скринингов.
И той е всъщност, има едно приложение, което една наша колега направи, Севхиджан Еюбова се казва, с други колеги са го превели, адаптирали, има го и като приложение, но наистина аз апелирам към родителите в много ранна детска възраст да търсят специалисти, детски психиатри, които работят с деца до 18 годишна възраст за поставяне на конкретната диагноза, за проследяване на развитието и съответно за подкрепа и допълнителна работа с специалисти, защото все пак е трудно и трябва да се определи, да има диференциална диагноза, да се определи точно, защото някой път има разстройства, които са от аутистичния спектър в комбинация с други езиково-говорни, интелектуални затруднения и така нататък. И е важно специалист, който да направи точната диагноза. Сега отправяте апел към родителите. Със сигурност на вас ви се налага, освен с децата с аутизъм, да работите и с техните семейства. До тук от това, което виждаме от семейството на Александър, как може да тълкуваме поведението на майката на Александър, която все още няма някаква конкретна реакция от нея. Видяхме, че изтри дори профила си в социалните мрежи. Това какво ни говори? Според вашите тълкования, така, ако вие попаднете в един такъв случай, какво може да ви говори това? Това е твърде трудно да бъде казано. Изобщо нямаме представа какво се случва с тази жена, каква е историята, за да може тя да си тръгне от това семейство. Изобщо нямаме представа какъв е нейният личен ресурс и личен капацитет да бъде родител. Каква е тази специална връзка на привързаност, която се изгражда между майката и бебето още в първите часове след раждането. Така че тук има толкова много неясноти, толкова много въпроси, които не можем да отговорим сега. И друго много сега, важно нещо. Така. Може ли да тълкуваме по някакъв начин от поведението на дете с аутизъм, дори да не става въпрос сега за Александър генерално, от поведението на детето с аутизъм, може ли да тълкуваме какво го притеснява, дали има някакъв проблем, заради което той може да реши да избяга, да има такава реакция? Може ли нещо от поведението му да ни подскаже? Аз мисля, че това ще е въпрос на спекулации. Няма да сме честни и обективни. Да отговорим, аз поне за себе си мога да кажа, че не мога да отговоря на този въпрос. Наистина, първо, не познаваме детето достатъчно добре. Можем да съдим само от разказите на роднините. Плюс това, нека да сме наясно, че едно семейство изпаднало в такава ситуация е наистина много стресирано и притеснено. И какви са отношенията между родителите и членовете на разширеното семейство, дядовци, баби, лели и така нататък. Някак си много се нахлува в това пространство и може би е някакъв защитен механизъм на майката да съхрани себе си или да защити по някакъв начин себе си и семейството си от това страдание. Нямам представа, нали, защо го е направила, но мога да кажа само, че на родителите на тези деца им е изключително трудно. Те се нуждаят от системна работа и подкрепа, а не само в училище. Да, има социални услуги в общността, които предлагат такива работа с специалисти, психолози, логопеди и така нататък. Но нека сме наясно, че е изключително трудно на семейството и да бъдем по-толерантни в това отношение, да не съдим хората прибързано, защото едно такова дете изисква изключително много грижи и да имаме предвид, че и бащата все пак и той има определено заболяване и това също оказва някакво влияние. Така да. Че да бъдем малко по-щадящи в това, доколко се намесваме в страданието на едно семейство, което търси детето и страда от такъв тип заболяване. Точно, благодарим така, много за този финал. Разговор. Надяваме се, че ще имаме положителен изход от тази ситуация и Александър ще бъде намерен. Благодарим ви.